Здравейте на всички, аз съм VonBG и в днешното видео ще ви покажа как да си излюпите яйце на дракон. Така. Това го правя за първи път, така че ако не стане, най-вероятно няма да кача епизода. Така че да. Моя свят алабала, а текай се лее. Творчески, да бе, знам. Ще го направя на площ, защото нищо не ми става. Така, сложно да го направим. Творчески, така. Окей, почваме. Много се надявам да стане. Много се надявам да стане. Този трик работи само за версията от 1.0.0, така че ако при вас случайно не стане, значи сте на друга версия. Вот какво се случва? Окей. Станал съм на това копче. Значи аз тук ще направя. Добре. Наистина страшно много се няма да стане, защото знам, че някой път портала към края не става. Какво? Кълдарум, блях. Кой иска кафяво леко? Святнало име. Чакай сега, чакай. Какво ми вляза като празна картопля? Чеп. Добре бе, къде са ми очите? Там са. Окей. Ще съм... Так. Аре. Сиските палци и стане. Опа. Трябва както съм ги подредила, нали? Упс. Брат, защо не става? Някой може да ми каже защо не става? Се пробвам. Yes, стана. Значи, затова не е ставало, защото първо трябва да направим, нали, както са тези, първо слагаме копчетата и после подредят очите. Пускаме се. Окей. Има една така обсидианова платформичка ми слага. Малко ще ни полаги, но какво се прави? Така. Сега обаче трябва да напишем една командичка. Само да видя. Ето я командата. There we go. Ender Dragon is dead. Copyright. Sorry, bro, but to fight it if you guys want to do so. Anyways, that's about it, guys. Thank you guys so much for watching. See you. Okay.
unless, you know, you guys are kind of cheaters, but, you know, hopefully you guys aren't always. And then you go type equals dragon or whatever, right? Type equal DRAGON, and we're gonna do that. Окей, понеже аз съм бавняка, ще си запиша всичко на един лист, защото много не мога да запомня. Записах си го. Q намъско A, E, T. Окей. Надявам се да стане. Добре. Сори, че спрях. Така. Оле, как ми издухва този дракон? О, как ми издухва? Чакайте сега. Забравяла съм маймунско това. Това. Q. Добре. Това може да се получи. Чакай малко. Може пиши с... О! And then you go type equals dragon or whatever, right? Type equal equal dragon. Всяко синтаксиса не е верен. Добре, бихме пагубен дракон. Сега. Чакай. Какво е? Какво? What? Окей. Сега трябва да две. Едно, две, три, четири. Едно, две.
1, 2, 3, 4, окей. Сега, взимате едно такова капиталче от края. И ги слагате сега. Тук ще трябва да ви спалня едно яйце на дракон. И ето. Сега. Виждате, възстановява си кулите. Ето, вижте, ето там. Сега ще се възстанови кулата тази. Или пък не. Ето го новият ни дракон, който се измъква яйцето. И сега всичко започва от начало. Скри се портала тук. Надявам се да съм била полезна. Ако е така, не забравяйте да харесате този клип, ако искате още такива клипове. Да, аз бях Иван Беге. Ще се видим скоро, до скоро.